Как мина 3 март при нас? Тази година решихме да отбележим 3 март така, както го правим от няколко години насам. С едно знаме, което значи повече от всичко. Когато първия път се качихме тук, видяхме едно старо Ние в Родопите запазваме българското. Пазим нашите празници и традиции. Днес за поредна година отбелязваме 3 март. Качваме се на Коминдере, слагаме българското знаме, играем народни хора, събираме местните гайдари, събираме всички българи, които желаят да продължат българското и да запазят този прекрасен празник. Не бъдете онзи мързелив гражданин, лежащ си на дивана вкъщи, а бъдете този, който ще поведе всички напред към българското знаме. Честит 3 март, българи!